Разбира се, че трябва да знам името. От гимназията по туризъм. Ако може още веднъж да се представите. Да. Да. Аз съм Кина Кузнецова. Ей, тук съм 12 години в старческия дом. Приятно ми да се знаем. Тук сме, защото работим по един проект кулинарно мастерство и искам да попитам за ваша любима рецепта. Ами вижте, аз имам много любими рецепти, обаче ще ви кажа само една и тя най-обикновената. Всеки може да си я направи, защото се казва ябълкова пита. Значи от баба ми е още тази рецепта и аз си я ползвам в къщи. Най-лесното нещо. 4 яйца се слагат в една купа, разбъркват се, слага се една чаша захар, след това се слага една чаша орехи и след това, като се обърка това нещо хубаво, слага се 2 чаши брашно, вече да започне да се така сгъстява. Да, обаче, зависи от яйцата, може и от едно яйце, може и 4 яйца, обаче нали, брашното все повече и повече се слага. Трябва да преценявате. След това се слагат вече, така да се каже, набухвателите, които може бакро, но аз слагам сода бикарбонат. Така, лъжичката е пълна и така, слагам нея, завършвам и една чаша олио. Ще поставя, знаете, олиото бавно се слага, бърка се така. И след като стане тази смес, се взема една тавичка, подмазана непременно, но сегашните вече слагат хартия за това, обаче бабата Кинче слага направо. Слагам, хвърляше в фурничката, за 20-30 минути. Ябълката да настъргана. Защото купчетата стават и ванилинка. След като се опече това нещо, но една тънкост. Ябълките, зависи от ябълките. Много са сочни, трябва да се произцедят малко, защото да не са разгърни. Дали има тънкост. След това